Я, тати, да те запишем как плачкаш. Я плачкай малко, тати, плачкай. Малко, да. Плачкай, тати, малко. Лея. Ама сега не искаш да плачкаш, тати. А? Дай тогава една усмивчица на тати. Лея. Дай тати една усмивчица да те чуем. Или поплачкай малко, айде. Айде, зайче, байче. Ау. Това е като котенци, тати. Мяу. Да, карате, бебе. И крачетата и ръцете. Давай, тати. Мяу. Лея. Вау, точно така, тати, да те чуем. Да. Супер. Браво, татинце. Айде още малко. Потанцувай. Ой, двата крака. Карате, бебе. Мама как ти вика на тебе? Карате. Да. И то това като ти пее отстрани, и ти затова не искаш да пееш. Попей ни малко, тати, на нас. Или усмивчица. Дай една усмивка на тати. И на мамито. Айде, тати. Лея. Дай една усмивка, бе, тати. Дай една усмивка, татинци, малко. Айде. Усмивка. Айде, бе, тати. Лея. Айде, тати. Не искаш. И на тати бебето голямо, бе. Сладко беби. Айде, кажи тогава чао, тати. Кажи, айде, приятели. Чао, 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 чао. Да, точно така с ръчичката. Чао, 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 целувки.